Направо ти казвам, не знам. Аре, чакам ви. Мърш. Сега ще играе такова сериозно и той ми казва на мърша, брат. Той трябва ли да го знам аз, с мърша? Бате, той ние не го знаем. Ти сме само за той говорим. Кой е мърша, Арка, живем? Мале, той не мога цели, брат, на 20 съм. А, е, тук е мърша. Я. Брат, това преди се наричаше скеле. Има такова нещо в строителната... Знам, знам. Не, нататък. Продикса, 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 продикса. Къде е мърш? Принтирам, чакайте ма. Прозорец. Идвам. На скелето е, на скелето и. И той тост на мърша беше. Да, да, да. А, да, е, тук е мърша, да. Ето, ето, сега ви показвам къде е мърша. Мърш има 20. На мърша съм аз. Къде това кашел ме, брат? Ето, тук е мърша. Давай, дай, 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 рънбул, сева. Ето го мърша. Това ли е мърша? Вика, това е мърша. А тук е кабинката на котката на Милен, бац. Тук, тук спи Милен.